Пенцето не така, не. Ма вижте каква хубава прическа. Кой ти направи прическа днес? Трябва да ми дадеш номера и. Как се казваш? Ели. Забележи само и с какъв хубав туалет е то. Ти само кошечките забелязваш. Не е просто, те така ми се набиват на очи. Заповядай ли? Обичам птичките да пеят и цветята да се смеят. Мъркам джоба си сега и вадя буквичка на, по това е тя. И с нещо напиша пролета. Браво! Да. Не се е променила, тя ми помага. Ето, кой знае за буквичката Р? Още една госпожица. Майка си много хубава. Розово, леле, ела тук. Я се завърти да те огледаме. Как се казваш? Ива. Давай, вземи микрофон и със силен глас. Р е важна буква и само да изникна хуква. В миг строява своите сестрички и доволни ще са всички. Щом на тетрадката ми бяла, думата родина съм написал цяла. Ми да, аз като се справя, ще види ми вярвате. За буквичката му той ще ми каже. Ти ли си? Много си хубав, чакай. Това е виска, леле. Специално ли ти е хубав? Да. Как се казваш? Цветан. М. Буквичката М обичам много и подреждам си я строго. Гледам да не сгреша, но няма, с нея пише гордо мама. Хайде сега при мен да заповяда този, който знае стихче за буквичката. Да не развали прическата само. Ма я, виж каква хубава рокля имаш. Брей! И каква хубава диадема. Я, виж тук каква плитка има отзад. Да, много е хубаво. Ела, маничко по-напред. Как се казваш ти? Ванеса. Можеш ли със силен глас да ни кажеш стихчето? Първокласничката Ола нарисува колело. Аз оттам се търколих, нали съм буква О. Гледам тук букви разни, о, децата имат празни. Да. Кой знае за буквичката Ш? Добре, много знаете. Кой ще ми каже за буквичката Е? Още една хубава госпожица. Каква хубава рокля, много е хубава. И прическа. Се завъртивате и ми погледаме. Кой ти я купи тази рокля? Мама. Мама тук ли? Къде е мама? Браво на мама, много добър вкус има. Можеш ли със силен глас да ни кажеш стихчето? Ха-ха-ха, хе-хе-хе, аз съм буквичката Е. Че съм си веселячка, не разбирам аз от плачка. Правописах ми е лесен, ще си го пея на песен. Браво! Как се казваш само за правите? Елена Светлозарова Нехайкова. Добре. Хайде сега при мен да заповяда този, който знае стихче за буквичката А. Ма и ти много си хубава. Как се казваш? Много хубаво. Ще се завъртиш ли да те обраме? И ти в червено. Да не сте пазарували. Майките ми да
на едно и също място? Добре. Добре. Можеш ли със силен глас да ми го кажеш? Смет почва и буква вся книга нова стара. Атанас, Антони, Яни, първи пишат и в класа ни. Браво! Ами, какъв добър глас. Браво! Хайде сега да заповяда пред мен този, който знае за буквичката И. Ау, един. Мишо! Ама много си Миша! хубава. Мой приятел! Здравей, как се казваш? Михаил Илков Иванов. Браво на теб, Леле, че и трите имена. Добре, много си хубав. А можеш ли с силен глас да ни кажеш стихчето? Да. И да се учи всяко знае, но най-обичам да играе. Затова поклада си отварям и с буква И повтарям. Ура, започва нашата игра. И за буквичката остана, кой ще дойде? Ау, и ти с Реза, честовата. Хайде една крачка назад. Как се казваш? Със силен глас ще ми кажеш ли стихчето? В чашката ти съм прегел, в мислите ти съм връх и цел. А с купчицата пирамида, любчо соста, връх и стих. Вие, буквички, останете по местата. Видя ли Корела колко много неща знаят деца? Да, бе, ма те много работи знаели. Да. И не само това, те знаят и стихчета и за думичките, нали? Кой иска да ме направи? Ти кричи. Хайде, ела. Ти да. Ау, че хубава рокля. Виж, нейната рокля е скърната моята. Леле, наистина хубава прическа. Да. Може ли да те огледаме, само да се завъртиш? Леле, как се казваш? Дари. Нейната рокля е по-хубава от твоята. Ти да си върнеш. За коя думичка ще ни кажеш? Рима. За Рима, а можеш ли да ни я подредиш сега тук пред нас? Мама, липса на това. Мишо. Да. Аплодисменти. Рима знае слички да реди. Моята сестричка Мима. Да са в ритъм тя следи. Това си казва Рима. Поклони се само. Ще се поклониш ли? Браво, точно. Браво, може да се Добре. Здравей, как се казваш? Мартин. Ама виж си каква е интересна Погледнете. Да гледаме прическата. Леле, много е хубава. За коя думичка ще ни кажеш? За Орел. Можеш ли да ни я подредиш? Аплодисменти. Той е птица на небе, ние лебед и петел, а високо се лети. Тази птица е орел. Бубнички по местата. Ела, да девете гледам, че дигаш ръчичка. Здравей. Леле, каква специална прическа. Ти сам ли си я направи някой да помогне? Мама. Мама тук ли е? Къде е мама? Ало, браво на мама, тя много добър фризьор била. Как се казваш? Анил. И за коя думичка имаш? Анил. Ще ни я подредиш ли? Да. Пада батерията, майко. Ела тук до мен да те питам още нещо. Рила, какво е? Планина.
Обаче това е името на планината, нали? А как се пишат имена? С главна буква. Хайдера на пръсти да си главна буква. Хайдера, браво, вече имаме главна буква. Давай, сега можеш да почнеш с силен глас. Рио, там където слънце грее, мир, покой, тишина. Горда и красива се издига нашата Рила планина. Браво, планина се. Браво. Всичките места дава при нас. Здравей, как се казваш? Добре. И за коя думичка ме щихче? За Мие. За Мие, хайде да ни я подредиш. Браво на теб. Мие, ела тук. Давай със силен глас. И звучичка, всеки ден се мие птичка, затова расте такава, чиста, хубава и здрава. Браво, браво на теб. Чакай да искам да следиш птичката. Ей! Кой ще е друг? Ти ще си. Здравей, как се казваш? Лилиан. Лилиан, за коя думичка имаш стихче? Опел. Ще ни я подредиш ли? Да. Давай си силен глас. Опел, имам всичка шиавка колекция. Наредил съм я на моята секция. Липсва ми само опел червен, дано да ми го купа за рождения ден. Кога ти е рождения ден? 4 юли. Ой, мога. А кой е тук дошъл? Кой е тук? Къде са мама и тати? Вече знаете какво може би да му подарите за рождения ден. Опел червен, нали така? Да. Виж само Круела и с риза, и с панталон, леле, и с специална прическа. Как се казваш? Ники. И за коя думичка имаш? Опел. Ще ни я подредиш ли? Браво, било при нас. Давай се за глас. Опера. Опера слушахме ние. Чуйте, аз какво ще ви разкрия. Вълшебен свят от звуци тя е и може всеки да умае. Браво. Сменете си. Другите може да станете по местата в къщи. Круела, виж, само как розово, моето цвят. Може ли да се завъртиш? Леле, колко си хубава. Да, на специални фигурки. Как се казваш? Виктория. За коя думичка ще ми кажеш? За море. Можеш ли да ни я подредиш? Преди да ходим се на море. На всички ми се ходи, нали деца? Е, как така ли? Хайде всички да слушате какво ще ни каже Вики. Давай си се гласи. Лято ласкаво бъди, на море ме завиди, а пък аз добричко лято ще ти дам прашинка глас. Песен, плод от обичта, обич, дар от песента. Вие буквички по местата, кой ще е следващия? Ела при нас? Леле, ти имаш и розовко, и цветенца, и червеначки какви лъснави пантовки. Да, вижте, тя има пантълки на пантовки. Да, да, Има пълна на блузата. да, как се казваш? Казва ми Брайма. За коя думичка ще ни кажеш, Иван? Думичката е мило. Ще ни я подредиш? Тя знае.
Браво! Аплодисменти! Мило ми е, щом погледна сутрин слънчево в очите. Мило ми е, щом погаля моята майка по косите. Мило ми е всичко нежно, що е в сърцата и душите. Кой ще е следващия? Кой още има стих, че не е казал? Нека да дадем път на дамата, може ли? И ти си след нея. Много си хубава. Как се казваш? Кристина. За която мечка ще ми кажеш, Крис? За Приела. Кроела, значи Кроела и викам. Ето и казахме. Приела. Приела, баба Приела, 3 кила ходили. Аз си викам, бабо, как си приела, щом един чорап не си облела. Така, браво. И буквичките на ската, ела сега ти при нас. Това хубаво риска имаш. В този си събълките леле. Как се казваш? За коя думичка ще ми кажеш? Ариел. Можеш ли да ни подредиш, че е трудна дума? Браво, колко си бързала тук у нас. Да не видам нещо, Айо, какво е? Значи това е името, нали така? Ето, аз съм дигна. Как се пише главното? Да, аз го казвам. С главното го се пише името, нали така? И тя буквичката, че се сърдили на самичка. Ау, буквичката. Добре. Давай тогава със силен глас. Под вълните в океана детската любима плува. Мъничка изсмяна от екрана ни целува. Всеки ученик я знае, принцеса Ариел това е. Ти ще останеш при нас. Кой друг не е казал стихче? Стоян! Леле, ти с Риза и с Колическа. Как се казваш? Стоян. И за коя думичка ще ми кажеш Стоян? Рао. За Рао, хайде да подредиш. Точно така, браво. Давай със силен глас. Щом през почвата премине Рао, тя храна ще ни даде, ще ни дари с жито зряло и с други земни плодове. Кой още не е казал? Ти имаш ли? Хайде, ела при нас. Вау, и с син костюм, и с бяла риза. Оле, колко си Ама виж само колко си подхожда. Да. Леле, само един за друг сте точно. Как се казваш? Мърте по-красиво. За коя думичка имаш? Виж къде се скрил. Не го виждаш. Ето, че и в синя, в този костюма ти. Ние вдигме на земята, той е важно за децата, да са свободни и щастливи, като птички леко криви. Браво! Поклони се, поклони се, поклони се. Не поклон, можеш да ми зададеш. Някой, който да сме пропуснали да не е казал, ела при нас, леле, отбила. И сега да виждате уверено.
Как се казваш? Ела тук, Кроева, да видиш какво хубаво цветници има. Тя виж само. Виж. О, леле, много хубаво цвете. Ще ми го подариш ли? Не. Зимана, коя думичка имаш ти? Хайде да видим всички, дали тя ще може да ни подариш. Ще може ли да ни подариш? Аплодисменти! Събира баба злата, леко зимата минава, чай, що мима, да ни сгрява. Всички по местата. Това при нас не е бяло и черно, точно като мен аз. Как се казваш? И за коя думичка ще ни кажеш? За поле. Хайде да видим. Хайде да видим всички как ще ни я подреди думичката поле. Давай. Аплодисменти. Поле голямо, поле широко, поле, което ни зове. Над мен е небето високо, пред мен е все поле. Ела при нас. Ало, една истинска дама. Много си хубава. Как се казваш? Кристина. И за коя думичка имаш? Да пале. Ще ми я подредиш? Да. Аплодисменти, браво на теб! Пале, имаме си малко пале, но пък хубаво е мале. Скачала и се бори, докато не ме събори. Има ли още някой, който да ми казва? Защото беше болнична. Добре, значи да кажем, че всички сте казали научи. Добре. Тя съм го знала, аз съм сигурна. Да. Ела обаче при нас да те видя. Как си облечена днес? Ало, бе, тя много хубава, бе. Много хубава. Риска и ти в розово. Леле. Как се казваш? Нищо, аплодисменти, другия път ще ни кажеш. Вие, бубички, можете да ми дадете вашите бубички, да ги вземем с Кроева. Може да И си седнете по местата. Видя ли колко много знае децата? Не само, че знаят буквите, но знаят и стихчета за тях. Да, видях. Чуйте сега. Аз какво знам? И аз знам стихче. Слушайте сега. С кученца обичам да играя, за бутушки си мечтая, цяло лято ги купувам, цяла зима ги обувам, но и